Ето как се сменя ролката на маркиращите клещи. Първо отваряме, стискайки от двете страни това капаче назад. След това тези бутончета от двете страни пак се дърпат и те назад и се отваря ето тук от долната страна. Вадиме старата ролка и я махаме. Ако някъде има остатъчна хартия, я хвърляме. Взимаме новата ролка. Тя трябва да влезне в тази последователност. Директно хартията да мине през дупката. Ето така. И да се появи от долната страна. Ето я. Затваряме. Тук затваряме и от горната страна. Внимателно стискаме и затваряме. След това махаме тези етикети тук, няколкото, които са. Всичките етикети ги махаме, докато не остане само един. След това тази хартия я мушкаме под това метално колело, ето в тази посока. Ето така. И започваме да щракаме. И то почва да си прибира хартията. Ето я. Прибира я и почва да я изкарва отзад. Трябва всичките лепенки да са махнати до последната, за да не влизат тук етикети, лепенки в отсека, където е предвиден само за гладката хартия. И след това то си започва вече да си ги прави и да си ги маха.